Бихме желали да ви запознаем с измененията по информационната система относно регистрирането на кандидатите за придобиване на правоспособност, които се налагат с измененията на наредба 37-38, които влизат в сила. Като първо бих желал да ви информирам, че от 12 декември 2024 година влизат в сила създаването на електронен дневник в групите за обучение, както и измененията в учебната документация, както и методиката за провеждане на изпити, а именно вкарване на променени учебни планове, които по същество организират обучението и изпита в раздели и точки, т.е. самия материал е разделен в раздели и точки и вкарват допълнителни промени в информационната система. Една от промените е, че вече няма да трябва да се чака до четен понеделник, за да може да се активира с една група. Групата ще може да бъде активирана по всяко едно време. А другата основна промяна, която се въвежда, е в преходите между различни категории. Има различен материал, който трябва да се преподава, съответно и върху който трябва да се държи изпит. Изпита също вече за кандидати, записани след 12 декември 2024 година, ще съдържа въпроси по новата структура и по методиката, която е обявлена. Тоест, основното деление вече на кандидатите става за кандидати, които са започнали своето обучение преди 12 декември 2024 година, завършват своето обучение по стария ред. Това означава, че те вървят по старите учебни програми, по старите учебни планове, както и провеждат изпит по старата структура и логика. Кандидати, записани след 12 декември 2024 година, провеждат своето обучение по новите учебни програми, като съответно също се явяват на изпит, който също е по новата методика за провеждане на изпити. Сега това, което бихме желали да ви покажем, е на базата на записването на кандидатите. В момента сме приготвили един първо кандидат, който има започнало обучение преди декември месец. В момента системата сме я настроили в режим, в който демонстрираме как тя ще работи след 12 декември. В момента записваме един кандидат, който е започнал своето обучение преди 12 декември. Съответно, при него, като го запишем в момента, при записването няма някаква особена промяна. Единствената промяна, която ще имате след 12 декември е, че ще трябва да въвеждате документ за самоличност, за да може личните данни на всеки един кандидат да бъдат взети от регистъра за български документи за самоличност на МВР. Този кандидат е започнал обучение за А категория преди 12 декември. Съответно, тук в полето учебни планове, това, което ще видите, е, че кандидатът е започнал обучение по план, който е стар. Тоест стар или ще бъде записано при вас преди 12 декември. Съответно, този кандидат, като го регистрираме, успешно, какво се промени от тук нататък? На практика не много точно за този кандидат. Той вече е записан. Когато е записан, ако отидем в групите, можем да видим, че вече платформата поддържа в самите групи информация за това дали тази група е направена за кандидати, които са регистрирани преди 12 или след 12 декември. Съответно, ние можем да запишем този кандидат. Имаме група за категория, която е преди 12 декември.
Системата ни позволява този кандидат, който вече сме, да го запишем в тази група. Това, което исках да ви покажа, е, че системата не ни позволява да запишем този кандидат в група с кандидати, които са след 12 декември. Също така, в този случай имаме група за кандидатите, които са след 12 декември. На практика наредбата казва, че трябва индивидуалното обучение в което има дневник, но то е само за един кандидат. Затова платформата при такива кандидати не позволява да бъдат записани още лица. Ще създадем една група, която е за категория А, за след 12, която е за групово обучение. И тук вече можем да добавим този кандидат, който преди малко регистрирахме. Това, което се променя в новата група за кандидати преди 12 декември, е, че тук вече, за да активирате тази група, е необходимо да направите графика за обучението. Графика за обучението може да се генерира по два начина. След като изберете преподавателя, който ще преподава, който може да е група от няколко преподаватели или един, в този случай отбелязваме само един, това, което можем да направим, е да добавим учебен час на ръка или да добавим, да изгенерираме графика, да изгенерираме графика за определен период. Тук може да изберем датата, от която започваме. В този случай ще сложим дата, която е надалеч в бъдещето, тъй като това е тестова система, в която по-близките са заети. Продължителността на часовете, преподавателя, кой ще е съответно кабинета, и начало на първия час и колко часа да има на ден за всеки един от тези дни. Тук вече вие, така ще го видите, можете на базата на това, което получавате като предложение, после да моделирате и да промените индивидуално на базата на вашите нужди и на нуждите на вашите кандидати часовете, така че максимално бързо да получите един график в електронната платформа. В този случай имаме график. Това, което сме направили, е, че за момента не е необходимо от обратната връзка, която получихме, да се избират раздели и теми тук, т.е. това ще го оставим празно. После в самия час, който се започва, това нещо може да бъде избрано. Т.е. не е задължително от самото начало. Възможно е. Може да го изберете, ако желаете, раздела и темата, която ще преподавате за конкретния час, но ако го оставите празно, това няма да ви попречи да запазите графика. Добре, в този случай вече имаме график за тази конкретна група, съответно можем да я активираме. Акtivирахме я, бихме могли отново да разпечатаме дневник, както и при старите групи. Тук бих желал да влезна в няколко детайла за това какви са преходните периоди в наредбата и как системата е направена да отговаря на тези изисквания. След 12 декември 2024 година вие имате кандидати, които до сега не са били започнали своето обучение, ще трябва да бъдат записани по новите учебни планове, вече го говорихме. Допълнително те трябва да бъдат записани в групи, в които трябва да се направи електронен дневник за обучение с графика. Това нещо продължава не се изисква от вас и да въвеждате да правите някакви промени по съществуващия си начин на работа, като вие използвате дневника, който и до момента сте използвали за
нанасяне на отсъствия, присъствия и информация за самите часове, както и в момента. От 12 февруари 2025 година вие ще можете да използвате и хартияния дневник, и електронното приложение, за което ще поговорим след малко. Тоест от 12 февруари до 12 юни вие имате възможност да използвате и двата метода, т.е. както и хартияният дневник, така и електронното приложение. Като от 12 юни 2025 година вече ще трябва да използвате електронното приложение за нанасяне на отсъствие и присъствие по време на теоретичното обучение и отразяване на часовете по практика. Кандидати, които са започнали в периода между 12 декември 24 и 12 февруари 2025 година, ще продължат своето обучение по начина, по който то е започнато. Т.е. изцяло на хартиен дневник, с въведен в системата електронен график. Кандидати започнали своето обучение между 12 февруари 2025 година и до 12 юни 2025 година ще можете да провеждате обученията им и по двата вида. Кандидати, които и на хартиен дневник, и в електронна среда. И кандидати, започнали своето обучение след 12 юни 2025 година, ще трябва да минат изцяло в отразяване на електронни присъствия и отсъствия и въвеждане на практическите часове в електронна среда. Това нещо, което можем допълнително да видим, е за това какво в момента имаме един кандидат, който е записан, имаме група, имаме график. Това, което се променя след 12 декември е, че този кандидат има малко по-различен изглед в... извинявайте, това е кандидат, който е по стария учебен план. Сега ще погледнем кой беше кандидата по новия учебен план. Ние не го регистрираме. Първо трябва да го регистрираме. Така, имаме друг кандидат, който до момента не е започвал обучение. Тоест този кандидат, като го регистрираме след 12 декември, той ще започне обучението си по новата учебна програма, която в информационната система се репрезентира също с нов учебен план, който с всеки момент ще видим. Така, този кандидат го записваме за примерно категория А, като тук в учебните планове виждате, че имаме пояснение, че този учебен план вече е валиден след 12.12.24 година. Така, трябва да изберем област. След като регистрираме този кандидат, можем сега да го добавиме в група, като групата ще създадем една нова група. След с групово. Тук вече не излизат само кандидати, които са с новите учебни планове за конкретната група. И съответно можем да изберем и преподавател. Така, кандидата ни е записан в група. Това, което можем сега да направим за него, е да погледнем по какъв начин ще се отразява напредъка в неговото обучение с новите учебни планове и програми. Така, това не е този кандидат. Кандидата, който ни трябва е 6100.
ето го така, разликата. Преди малко, сега ще отворя. Отворихме досие на кандидат, който е записан в нов учебен план. В това досие на кандидат има някои промени. В него имаме в лявата страна информация за кандидата. Имаме неговия код за достъп. Това е код за достъп, който дава възможност на кандидата да следи своя напредък през веб портал, както и да вижда в електронен вариант графика му за обучение. Допълнително това, което имаме тук, е информация за учебния план. В този случай това е нов учебен план. Имаме информация за кога е регистриран. Това, което наредбата позволява в момента, е да се води на хартиен носител дневника за обучение, като когато се приключи обучението за кандидат, вие имате възможност да изберете тази отметка. Когато избера в момента тази отметка, ми дава информация, че не са минали 16-те минимални дни на обучение, за да мога да избера това обучение като привършено. Тоест, ако са минали тези дни, можете да изберете, и сте приключили съответно обучението по теория, може да отбележите, че то е преминато, както и обучението по практика. Това нещо е валидно в периода между 12 декември и 12 февруари. До тогава, както споменах, няма да въвеждате часовете в електронен вариант, ще ги водите на хартия. Когато приключите обучението, ще сложите тази отметка. След 12 февруари, часовете ще може да ги водите и по електронен вариант, което ще видим след малко, като информацията за преминатите часове ще се появява тук, в тази част на досието на кандидат, за практическите часове в тази част. Тук в досието на кандидат, в ляво виждате учебната програма, по която е записан с всички раздели и точки. В лявата страна виждате това, в дясната страна виждате часовете, които той е минал, които ще виждате след 12 февруари, след като сте провели час през електронната платформа. Сте отразили присъствие, отсъствие или практическо обучение през електронната платформа. Същото важи за практическите часове, които сте отразили през електронната платформа, ще ги виждате тук. След 12 февруари вие ще можете отново да отбележите, че сте преминали, че даден кандидат е преминал теоретично и практическо обучение, без да са въведени всички часове в електронен вариант. Имайки, дори ще позволява комбинация между хартиен картон и електронен вариант, като отбелязвайки отметката за преминато обучение, няма да се търсят всичките часове, които са по наредба, тъй като е опционално използването на електронната платформа за отчитане на отсъствие и присъствия и практическо обучение. След 12 юни 2025 година, отбелязвайки отметката, че сте преминато теоретично или практическо обучение, платформата автоматично ще търси дали сте покрили изискванията на учебната програма за съответното обучение. Тоест, в този случай ще търси дали за всяка една точка към конкретен раздел има час и дали кандидата отговаря на минималния брой изисквания за присъствие и отсъствие. Като пък за практическото обучение ще се гледа за минималния брой часове, които трябва да са дадени на този кандидат. Ако това е направено, тогава ще може да се отбележи съответната отметка. Отбелязвайки съответната отметка, в системата се записва в кой момент кандидатът е приключил своето обучение, като това става едно от изискванията, този момент дават на кандидата правото в рамките на следващите 6 месеца да се яви на съответния практически или теоретичен изпит. Тук системата вече има проверките за това, че един кандидат може да се яви до 4 пъти на базата на едно обучение на изпит, или 6 месеца. Ако са минали 6 месеца или е скъсан повече от 4 пъти, кандидат трябва да бъде записан отново за обучение, да премина отново обучението, отново да сложите отметката, че е преминало обучението, да се направят съответните проверки, че е присъствал на конкретните часове и тогава вече да може да го запишете за изпит по теория. Изпита по практика отново дава възможност за записване
до 6 месеца след преминато на обучение, като тук има добавено в наредбата, че тези 6 месеца важат от датата на приключване на обучението или датата на успешно полагане на теоретичен изпит. Тази проверка също е направена и пак, ако даден кандидат неуспешно се яви повече от 4 пъти, ще трябва да бъде обучен отново по практика. Така, това е по отношение на часовете и как се отбелязва успешното преминаване на обучение по теория или практика. Тук допълнително имате възможност да отбележите кой ще е преподавателя по практика на даден кандидат, нещо, което ще даде възможност този преподавател да нанася и да провежда часовете по практика през електронна среда. Така, в това, което допълнително искахме да ви покажем, е също функционалността, която се намира в електронното приложение. Именно допълнителното ново меню в системата, което ще видите, е менюто преподаватели. През менюто преподаватели вие може да влезнете, да видите преподавателите, които са във вашата школа, да изберете един от тях и ако решите да добавите ново устройство. Тоест как се добавя ново устройство и за какво се използва. Това ще ви покажем тук. Има разработена вече апликация, мобилна апликация, която ще бъде достъпна за сваляне през съответната мобилна платформа, която използвате за Apple или за Android, като ще може да инсталирате приложението на телефони с iOS версия над 15 и Android над 12. След като инсталирате приложението, на екрана на телефона ще видите подканка да сканирате QR код. Тоест, сканирайки този QR код, ето може да натиснем бутона сканиране на QR код, системата ни подканва с камерата да сканираме QR кода, с който можем за всеки един конкретен преподавател да генерираме от менюто преподаватели. Като изберем преподавателя, можем да дадем добави устройство. Значи вече можем да вземем мобилното устройство и съответно да сканираме този код. След като сканираме кода на екрана на мобилното устройство, ни се появява информация кой преподавател сме ние и можем да изберем в коя школа съответно ще провеждаме в момента обучение. Възможно е да сте записани в разрешителните на няколко школи. В този случай вие ще можете да изберете от името на коя школа искате да работите в момента като преподавател. В момента можем да влезнем в теоретичното обучение първо. Като влезем в теоретичното обучение, виждаме за днес какви часове сме имали. Това, което в момента можем да направим е за часа, който е бил днеска в 9:20, по някаква причина не сме успели да отбележим в платформата присъствието и отсъствията на кандидатите. Наредбата ни дава възможност да направим това постфактум в рамките на работния ден. Тоест от 23 часа и 59 минути имате възможност да влезнете и да отбележите кой присъства и кой отсъства. Така, за часа, който е в момента, имаме възможност да започнем часа и вече в реално време да кажем кой присъства, евентуално кой е закъснял. Така, това, което имаме също възможност
е за кандидати и за раздели и точки, които позволяват индивидуална самоподготовка, да отбележим просто за даден кандидат. Тук влезнахме, ако забелязахте, в меню самостоятелна подготовка. Избираме даден кандидат, който може да прави такава самоподготовка и тук може да отбележим кои от точките по раздели този кандидат е успешно положил сам. Като това автоматично маркира, ето може и тази да я отбележим, автоматично маркира тези точки за преминати от конкретния кандидат. Така, мисля, че това беше по отношение на теоретичното обучение. Тук имаме започнат час, можем отново да влезнем и по всяко време може да отбележим даден кандидат като напуснал. Така. Минахме през теоретичното обучение, сега бих желал да влезем и в практическото обучение. В практическото обучение имаме всички кандидати, в които е отбелязано в платформата, че се обучават при дадения преподавател. Преподавателя, който е влезнал с мобилното устройство, със собственото си мобилно устройство, вижда тези кандидати и за тях той може да започне часове. Като тук пак има възможност през зъбното колелце, ако по някаква причина преподавателя е преподал час, който не е успял да стартира през платформата, има възможност в рамките на деня да отбележи начална дата на часа, изминати километри, т.е. това е час в миналото. Дали са блок или един час, както и темите, по които иска да преподава. Е преподавал в този случай. Избирайки това, ние можем да отбележим дадения кандидат, часа за даден кандидат като преминат. Допълнително бихме могли също да започнем, ако в момента имаме свързаност и всичко работи нормално, бихме могли да започнем час с кандидат, който в момента може да бъде проведен. Така, за теоретичното обучение, това, което бихме желали тук да допълним, е възможността да добавиме кандидати към учебен час, като тук имате възможност кандидат, който е пропуснал определен час, да го добавите в друга група, която е по същата учебна програма, за да наваксат тези часове, които е пропуснал. Да, това можете да правите през приложението. Ако се върнем в платформата, това, което можем да погледнем е кандидат, който е записан по стар учебен план. Този кандидат, при него нещата, т.е. ако един кандидат е бил започнал обучението си по стария учебен план, то той може да го довърши също по абсолютно същия начин, както сте го обучавали до момента. При него няма да има разлика. Тук ще трябва както и до сега, да отбележите модулите, които този кандидат е взел, да отбележите вътрешните изпити и тогава да запишете кандидата за обучение, за изпит в автомобилна администрация. Тоест, нищо от това, което до момента е правено, ето ги тук, където може да се отбелязат тези неща, не се променя за вас.
На базата на това дали кандидата е по стар или нов учебен план, системата ще ви показва съответните екрани, през които той можете да управлявате неговото обучение. Бихме желали да допълнително да ви информираме, че кандидати, които са записани по новите учебни планове, ще бъдат записани за изпит, който ще бъде съобразен също с новите учебни планове, за което бихме желали да ви обърнем внимание да прегледате внимателно новата учебна документация и да прегледате в разделите и темите, върху които се обучават кандидатите, най-вече в преходите между една категория и друга. Благодарим ви много за вниманието и до скоро!